is going down for real. Галавина, бе! Какво само тичаш тук да ми дигаш прах? Тате, много се притеснявам. Днеска ми изпита за шофьорска книжка. Нямам представа кой ще ми бъде инструктора. Мале, мене на твоята възраст 8 пъти ме късаха на кормуване преди да си взема изпита. Защо? Не можеш да караш ли? Ами, карах си отлично. Просто изпитващия ми тогава беше учителят ти по всичко, господин Даскалов, и той непрекъснато се заяждаше с мен и ме късаше без причина. Ао, ако и на мене ми е Даскалов? Спокойно, спокойно, няма от какво да се притесняваш. Точно след седмия път, в който ме скъса, го уволниха за това, че иска пари от младите шофьори, за да ги пуска да продължат, така че няма как да ти се падне той. О, слава богу, значи ще мина. Със сигурност, дайте, успех! Е, точно тази бричка ли трябва да карам по време на изпита? Какво имаш против колата ми, младеж? Ама, господин Даскалов, какво правите тук? Как какво? Аз ще ти бъда изпитващия днес. А, мен баща ми каза, че са ви уволнили като инструктор. Да, преди 20 години ме хванаха, че искам подкупи от младите шофьори, за да ги пускам. И ме уволниха, но сега, след толкова много време, отново ме назначиха. Леле, спокойна ми е работата. Добре, нека започваме изпита. Ела първо да видим дали знаеш какво има под предния капак. А, да. Скоростна кутия, двигател, бутала, цилиндър, клапани... Скука! Всичко си назубрил! Ела да се преместим отзад! Така, ако под колата няма следа от капещо масло, това какво означава? Еми, че всичко с колата е наред, какво друго да означава? Глупости! Означава, че в колата няма масло! Ама какви са те глупости? Това го нямаше в листовките! Не ме интересува, пише ти черна точка! Така, какво ще направиш, ако забележиш, че в гумата ти се е забил пирон? О, това го знам! Трябва по най-бързи начин да стигна до гумаджиницата, за да сменят гумата. Ама ти при кой идиот си карал курсовете? Ако ти се забие пирон в гумата, го скриваш с тиксо и пускаш целият комплект гуми в продавалник. След това с парите си купуваш чисто нови гуми. На старо. Ама господине, какви са тия шашми и далавери? Не може да учите младите шофьори на такива работи. Аз не ви изпитвам просто на каране на кола. Не се опитвам да ви направя най-обикновени шофьори, а шофьори в България. Айде, идва и започва карането. Така, Галабине, кое е първото нещо, което трябва да направиш, когато влизаш в колата? А, това го знам, да си сложа колана. Не, имам предвид най-първото нещо, което трябва да направиш. Да затворя вратата? Галабине, най-най-най-най-най първото нещо, което трябва да направиш. Да седна на седалката. Първото нещо, което трябва да направиш, е да включиш радиото и да набичиш сръбското на макс. Милиони, камиони, авиони, шампиони... Добре, добре. От тук завий наляво. Ама господине, тук левия е забранен? А, забранен е само когато гледат полицаи. През останалото време е разрешен. Ама вие така ли карате, като нарушител? Да, и между другото, от 20 години няма почти никакви взети точки, така че млъквай и продължавай. Така, така... Е, сега защо спря? Е, не виждате ли, че сме на пешеходна пътека? Тебе не са ли те учили, че само най-смотаните шофьори спират на пешеходни пътеки? Продължавай! Ма, господин, как да не мога да мина? Вижте, че пресича бременна жена. Мърдай, бе, блондин! Добре, ето, сега вече минавай. Ма, господине, вие стразирахте, вижте, водите изтекоха. Еми, чудесно, значи съм дал живот. Аз съм светец. Но господине, не може така да оставим да роди на улицата. Трябва да й помогнем. Галабине, ние не сме линейка. И ти не караш курс за първа помощ. Караш шофьорски курсове. Продължавай напред. Добре, продължавай. Е, добре, не сега защо спря? Не сме на пешеходна пътека. Вижда, че някакъв човек пресича. Я? Как ще пресича? Той седи на едно място. Е, не виждате ли, че инвалид не може да ходи? Еми, като не може да ходи, да мръдне 3 метра вляво на тротуар и там да не може да ходи колкото си иска, какво прави на улицата? Мърдай, бе, охлюв! О, господине, вижте, заради вас падна посредата на улицата, трябва да му помогнем. Чакай, чакай, стой малко. Добрият шофьор никога не напуска колата си, особено посредата на улицата. Просто няма какво повече да направим за този човек, направо минавай през него. Как да мина през него? Вие добре ли сте, искате да сгаза горкия човек? Еми, естествено, че ще го сгазиш. Виж колко е жалък. Момчето, просто няма какво повече да направим за него. Ако не, ние този човек, където минава след нас, ще го сгази. Давай, минавай през него и да продължаваме курсовете, нямаме цял ден. Добре, дойде време да те изпитам на най-важната част от шофирането в България. Така ли? Какво е то? Псуването по пътищата, как какво? Това е най-отличителната част от българския шофьор. Е, аз тъмън мислех, че ще ме научите на нещо полезно, то... А,
гледай то да те засече. Да ти пожар проспу, да но ти гният кокалите в на майка ти. Ето сега опитай ти. Ах ти долен мързавец. Слаба ракия си, гълъбина, е много слаба. Така, идеално, хвана ни светофара. Значи сега само дебнеш и когато светът е зелено, на секундата започваш да пибиткаш и да псуваш той отпред да побърза. Нали разбра? Да, разбрах. Добре, зелено, започвай. Давай бе, бавняр. Охлюв мизерен, бутай я тая кола да не го бутна на майка ти бе. Ето, виждаш ли? Да, започвам да схващам. Добре, добре. Не се справяш де в града, но трябва да се качим на магистралата. Искам да видя малко как караш извън града. Григаш, нямаш ли бе? Келеш! Ей, много добре си почвам да се справяш с псуването. Приятно съм изненадан. Зави тук на отбивката за магистрала Трак и искам малко да видя как караш с 200. Ама, господине, ограничението на магистрала е 140. А, не и за средностатистическия българин. Карай, пробай да дигнеш 220. Ама, господине, това е Volkswagen Polo от 86, аз се чудвам, че дори 190 успява да дигне. Спокойно бе, няма да се плашиш. На тая кола и баща ти преди 30 години си кара шофьорските курсове. Е, преди 30 години може би е ставала за нещо. А, господине, кога ще се връщаме към София? Вече от 3 часа караме по тази магистрала. А, ето там отбивката за Бургас, по нея. Господине, какъв Бургас? Вие на море ли отивате? А, не разбира се, как изобщо успя да си го помислиш? Добре, стар Бургас, виж, усеща се морето. Ей, чудно, кога се връщаме? А, стоп, отбий тука. Ще се връщаш сам, гълъбине, защото вече имам пълна вяра в теб и способностите ти на шофьор. Ама, как така сам, вие само ме използвахте да ви закарам на море безплатно? Браво бе, мозък, за 4 часа по магистралата не можа ли да се сетиш каква ми е идеята? Ама, не може така, аз ще се оплача от вас на полицията. Аз пък ще се оплача от тебе, че преди малко сгази безпомощен инвалид на улицата. Ама... А и между другото скъсан си, другата седмица може да пробваш отново и този път ела до тука да ме върнеш до София. Айде със здраве и приятна лятна ваканция.